мен отдавна хората говорят, че вечно съм безпукната пара. Но аз със всеки съм готов да споря, дали това е най-важно на света. Живея на последния етаж, в една мансарда, точно под звездите. Прозореца е моята врата и аз вървя към тях и ги разпитвам. Дали след време тука под звездите прозорецът ще има светлина? Дали тогава пак ще слушат Битълс и вечните поети ще четат? Дали хазайката ще идва рано? Звездка кипла с ханичка кафе и вместо да попита тя за найма, ще се усмихте, спахте ли добре? Пак и ще звучи невероятно, за някой, ако някой пак твърди, че има най-голямото богатство, един прозорец и безброй звезди.